Здравейте, приятели! Днес пак с мен. Днес ще направим Animal Flow, пак за начинаещи. Първо ще направим една хубава загрявка, с която да стартираме това наше забавление. И после ще започнем. Ставаме на колене и започваме да движим леко китките. Почваме от тук. 20 повторения. Това, което днес ще направим, много хубаво ще помогне за вашата мобилност, координация и може би научаване на тялото на движения, които не е свикнало да прави или изобщо не е правил никога. Но ги имаме в нас, защото са примитивни движения, после са загубени с времето. Така че, айде още малко давайте китките. Леко стискам, лек натиск, леко натискам. Леко стискам. Мога да прескача вътре всичко да пука, но няма проблем. Така, хайде сега малко да направим вълничката. Китките трябва да ги загряваме винаги преди Animal Flow, като правиме заедно. Дори да не е заедно, вие трябва да се държите отговорни за това да загреете добре китката. Китките не са в кондиция на повечето хора, тъй като не ги слагат на земята. На два крака сме, прави сме, ходиме, дигаме гири и лостове, обаче долу като става да сложим ръцете за малко повече време, почва да се обаждат китките. Сега заставаме долу и започваме да правим ротации на гръбнака. Ще направим по 10 на страна. Да видите какво правя. Оп. Лекичко. Правиме по 10 на страна. Нагоре, вляво, надолу. И дигам кръгчета. Правиме 10 от тези. Айде на другата страна. Хоп. Може да участва леко и главата, като финална точка, която да води също, която да води за движението. Хоп, по гръбнака. По гръбнака. Така. Сега, следващото, което ще направим е да загреем хубаво раменете. Слагам ръцете на нивото на раменете долу и започвам. 1. Отварям. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Така. Хубаво да почваме да активираме раменете, защото ще ни трябва днеска. Това са движения, които може би не правите редовно. Тук не търсиме да натискаме нещо рязко. Тук говорим съвсем леко да активираме отново леки ротации и завъртания на рамото, с които да го подготвиме за това, което следва. Така. Сега. Следващото, което ще направим. Лягаме на земята. Хоп. Първото, което ще направим е търкулване. Пета в пета. Фащам пръстите, изпъчвам гърдите. Лек натиск напред. Коленете навън. Следващия вариант. Търкулване пак. Ставам. Фащам с дясна ръка левия глезен. Протягам се нагоре. С другата ръка се протягам. Пак търкалям. Лягам. Дигам таза нагоре. Тези 3 варианта ще ги редуваме. Айде сега. Пак търкулвам. Ставам. Хващам. Изпъвам, отварям хубаво краката. Пак лягам. Ставам, дясна ръка, фаща левия глезен. Протягам се нагоре. 1. 2. Хоп. Слагам ката долу. Дигам. Свалям и пак. Търкувам се. Фащам. Айде нагоре, протягам хубаво. Айде нещо искам да откъсна отгоре. Нещо да откъсна. Хоп. Свалям краката. Дигам нагоре таза. Стягам. Айде пак. Търкувам се. Засилвам, фърлям ръцете. Фащам. Навънка отваряме. Лягам пак. Фащам левия. Оп, нагоре. Оп, нагоре. Айде пак. Хоп. Слагам долу. Дигам таза. И пак. Търкувам се. Засилвам. Фащам. Изправям се колкото мога. Отварям навънка краката. Пак лягам. Протягам. Вие ще видите, всяко едно от тези упражнения ви дава различно усещане. Това, което искаме е хубаво да освободиме тялото, защото ще ни трябва отпуснато, преди да започваме да правим това, което следва. Хайде пак. Горе. Протягам.
Протягаме до страна. И айде пак долу. Хоп. Добре. Супер. Сега. Обръщаме се. Център. От тук. Идвам отстрани. Прибирам се център. Помагам с ръката. Завъртам. Премествам пак крака. Връщам се. Център. Пак. Хоп. Мога да използвам ръцете. За сега ще ви го дам това. Като помощ може. Хоп. Айде пак. Ще го направим още 3 пъти и после ще направим още 10 пъти без помощта на ръцете. Ще го направим само с краката, без да мога да ги използвам тях за опора. Значи виждате, отивам в дясно, вада левия крак. Изправям в другата страна. Хоп. Да тръгне упражнението. И после ще го направим малко по-трудно, защото може да ви е търсене в началото. Кое как застава, като координация говориме. Като потредба. Айде, стоп сега. Изправям се и от тука. Вада крака. Хоп. Изправям се. Пак. Вадя крака. Хоп. Изправям се. Пак. Това е страхотно да отвориме таза. Да го загрееме. Както така и центъра също корема. Ще видите, че той работи, за да не заринете и да не паднете, стабилизирате. Хоп. Айде още малко имаме. Хоп. Пак. Гледам да не докосвам земята изобщо с краката, докато преминавам. Така. Айде последно. Спираме. Сега от тука искам 1. Сядаме. 2. Сядаме. 3. 4. Бутам. Ако ми е трудно, използвам ръцете. Нямам проблем. Използвате за да стана. Ставам, стягам таза, лягам назад. Айде пак. Хоп. Айде пак. Добре. Смяна. Хоп. Завъртаме. Пак идваме тук. Ставам. 1. 2. Направим 6 пъти на страна. 3. 4. 5. 6. Лягаме. И отърсваме, като правиме кръгчета. Не знам дали хубаво виждате. Искаме това нещо. Кръгчета. Кръгчета правиме. Малко да подпустеме. Ако има някакво напрежение на събрано. Правиме малко насам. Кръгчета. Айде на другата посока. Сменяме. Искам ви днеска да сте нестандартни. Днес ще направим неща, които не правим по принцип. Да излезем от не само комфорта, ами от рамките на движение, които са заложени от фитнес, от бодибилдинг, от хиляди практики, които те карат да си много в правата линия. Ще излезем извън права линия. Ще ви кажа какво имам предвид. Така. Сега заставаме по корем. Хоп. Така. Отварям ръцете. Оп. 1. 2. 3. Буквално като жилото на скорпион. Хоп. И към пода. Дигам хубаво нагоре и маркирам. Окей. Така. Права лек рамък назад. Идвам пак център. Сега. От тук. Горе. Няма да ви мърда тялото. Ще направя разминаванията на ръцете. Бавно, като не се местят целя в тялото ми. Закован съм буквално за пода. Правя леки вмествания, като завъртам дланта нагоре всеки път. Хоп, длан нагоре. Хоп, длан нагоре. И се направя 20 пъти. Бавно, гледайте, не се местите. Докато движа ръцете, да ми е здраво тялото. Добре. Пак релакс назад. Лягаме по гръб. И сега, вижте какво правиме. Търкувам се, подгъвам левия крак. Подгъвам крака. Ставам на предния. От тук леко натискам. Лягам назад, използвам ръцете. Лягам, подпъхвам десния. Ставам.
Отивам пак напред. Взимам лек стречинг тук, ако има. Ако нещо ми дава. Виждам как е. На усещане карам. Лягам пак назад. Дигам се. Подпъхвам крака. Пак. Лягам. Вижте какво правя. Вижте хубаво. Отивам назад. Подгъвам крака. Десния. Подгъвам крака. Идвам напред. Лягам назад. Другия. Идвам напред. Лягам назад. Това искам да го направим. Айде още малко. Дигам. Назад. Сега, това повдигане, ако ви е търсене и не сте го правили, как става? Буквално все едно правя моста, но с помощ от краката, с засилка. И дигам. Използвайки корема обаче, не задника. Мислете за шут нагоре и повдигане на таза. Отивам си на плешките. Защото може и това да ви липсва като движение, а уж лесно изглежда. Лягам, дигам. И пак, буквално съм като люлка. Създавам височина, едва ли не гондола. Горе я качваме и се засилва и пада рязко. Ето ме горе и хоп, и се засилвам. Това ще ни трябва днеска. Права хоп, люлката, идвам. Айде, назад. Хоп. Опа, добре. Дигам, засилвам. Има и момент на фърляне на тъч. Аз така викам. Все едно фърлям тъч. Това ми помага да си стрелям. Хоп, айде на тъча. Готово. Асистенция. Пак. Така. Окей. Стоп. Добре сме, почваме. Сега, първото, което ще направим е от това изправяне, което тук що научихме, от тръгването. Така. Сега, от тук идвам, подгръвам десния крак, ще го направя първо. Хоп, десния крак слагам. Двете ръце, идвам насам. Аз ще го направя така, да ме видите вие сега какво правим всъщност. Първият елемент го имаме. Втория какъв е? Дошъл съм тука. Десния крак ми е бил долу. Дошъл съм тука. Двете ръце ги слагам за опора. Дигам си краката, единия измества другия. Едно. Две. Ниско долу минавам. Слагам. Вижте къде слагам ръцете. Дясна ръка в линията на левия крак. Измествам. И минавам ниско долу. И пак. Хоп. И долу. Така. Но това ще е след като стана. Ето как ще изглежда. Така. Аз ще започна с левия крак, понеже така ще ме виждате какво правя. С 10 ще съм с гръб. Тръгвам с левия. Слагам. Ставам. Изнасям се на предния крак. Маркирам. Хоп. Идвам и се връщам обратно. Хоп. Идвам, слагам крака. Лягам. Няма да бързаме изобщо тук. Не искам да бързате, нека да го научиме. Да може да го направим после свързано. Като сега практика на Animal Flow, давам ви елементите, ние после гониме да направим флоу, да течеме с упражненията. Така че сега нека да го накъсваме, като го научим ще го направим по-добре. Пак, левия крак. Дигам, левия подгъвам. Дигам, левия подгъвам. Ставам. Маркирам. Идвам насам. Лягам. Десния. Хоп. Идвам. Хоп. И лягам. Значи винаги, там откъдето започвам, там се и връщам. Окей? Айде пак да го направим. Лягам. Левия крак подгъвам. Ставам на десния. Чакай само на секундичка. Така. Изстрелвам се. Левия. Изправям се. Слагам ръцете. Едно. На другата страна. Две. Идвам насам. Подгъвам крака и слявам както бях. От другата страна. Минавам. Хоп. Пак. Подгъвам и лягам. Това ни е първото, което ще научиме. Така. Сега, ако сте го схванали, минаваме на следващото. Ако не, изчаквате, упражнявате го малко него, говорим да стане навързано. Показвам как изглежда навързано. Това говорим да стане в крайния етап. От тука. Сега. Горе, левия подпъхвам. Ставам. Слагам ръцете. Отскачам. Пак. Хоп. Подгъвам крака. Лягам. Това е за левия едно. Нагоре, десния. Подгъвам. Слагам ръцете. Отскачам. Идвам.
Пак също нещо. Хоп, сполгавам кръка и лягам. Окей? Втория вариант, който ще направим. Сега, от тука. Няма да минавам с гънат крак и да се изправям така, ами ще направя това нещо. Хвърлям горе, подгъвам краката и ставам на клек. Това да става на клек. От този клек лягам, хвърлям се, хоп, завършвам тука. Като бягам на нисък старт. Идвам тука. Сега, с лек отскок, шут, вдигам се, крачка, слагам другата ръка. Шут, вдигам се, слагам другата ръка. Говориме тук винаги диагонал. Трябва да съм ляв крак, дясна ръка или обратно, за да стане номера. Вижте как съм. Сега, действие как ще прави шут наляво. Хоп, и съм там. Вдигам се, десни отпреде. Слагам лявата ръка и имам другия диагонал. Шут. Хоп. Хоп. И така върва. Хоп. Хоп. И после се връщам и назад. Тук ще ви объркам много координацията, но това е идеята. Това не го правим ние в ежедневието. Идеята е да активираме колкото можем повече мозъчната дейност, като правим тези неща, особено при функционална тренировка. Ние искаме да следваме горе-долу, ляво-дясно. Тук говорим за подреждане на тялото, правилно, за да се получи номера. Сега, показвам пак. Дигам таза. Правя тялото обо. Залюлявам се. Фърлям тъчи и ставам на клек. Хоп. Така. Ето ме. Дошъл съм тука. Идвам така. Едно. Стоп. Другата страна. 2. 3. 4. 5. И първото, другото, което трябва да внимавате. Връщането назад. Как се връщам назад? Там е позицията напред. Сега, какво правя? Сменям, нали? Да отида в напредна позиция. Като хода назад обаче, вместо да тук, аз вършам крака назад. Слагам ръката, подреждам. Отново, тук говорим, няма да бързаме. Изправям се, не идвам тук. Идвам назад, другата ръка слагам. Подпъхвам. Наобратно. Хоп. Значи вместо водещия крак да ми ходи напред, аз го слагам назад. Така. Правим едно. Показвам как трябва да стане в крайния етап. Вие не бързате и го правите бавно. Накрая ще съчетаем всичко, което ви показвам, ще стане едно упражнение. И няма да спираме да работиме. Айде пак. Показваме сега как трябва да стане цялото наведнъж навързано. Втория елемент. Дигам се. Бум. Долу. Отскок. Минава кръка. Слагам. Минава кръка. Слагам. Хоп. Махам ръката. Реално винаги сме на диагонал. Ето. Стоп. Шута, кръка, който прави шут, стъпва отпреде. А ако се връщам назад, няма да стъпи напред. Ще стъпи назад, сложа тази ръка за опора. Тук и имам шута. Не отпред, назад, слагам ръката, бум. Не напред, назад, слагам ръката, хоп и лягам. Това е. Третия вариант, който правим сега. Третия вариант. Той е следния. Ставам. Отново същия начин ставам. Така, лягам. Краката ги дигам таза. Идвам тука. Сега обаче няма да направя така, ами ще дойда на лицева опора и ще направя така. Хоп. Хоп. Сега, вижте. Когато заставам, на клек съм. Ето ме. Дошъл съм, търкунал съм си, съм на клек. Нали? От тука. Лява ръка, ляв крак са заедно. Тази една и друга. Завъртян. После правя това. Обаче да случва на земята, като в лицева опора. Търкунал съм се. Дошъл съм напред. Идвам и сега вижте какво правя. Хоп. Лява ръка, ляво коляно, едно до друго. И после ще направя от другата страна. Гущер. Викаме му гущер на това. Така. Аз ще го направя пред вас. Търкалянето е ясно. Търкунал съм се. Хоп. Ставам. Към вас съм. От тука.
Ще тръгна с лявата ръка. Лява ръка. Другата е по диагонала нагоре. 1. Завъртам. 2. Завъртам. Мога да върни назад. И съм пак на клек. Окей? Сега, клек, изправянето е лесно. Лицевата опора. Ако нямаме сила да направим лицева опора, така, просто направете разминаването. Просто разминаването. Но искам, като опирни точки, да имаме лявата страна е заедно. Ляво лакът, ляво коляно са заедно. Знаете, че сте добре тогава. Има ли различеляване? Не е окей. И сега, какво правиме? От тука. Ставаме. Заставам, правя люлката. Таза нагоре като свещ. Засилвам. Хвърлям тъча. Хоп, 1. Горе. 2. Хоп. 3. Връщам назад. 4. Връщам назад. 5. Клек. Лягам. Окей? Това е, което искаме да направим. Това е третия вариант. Сега, първи, втори и трети ги навързваме заедно. И няма да спираме. Реално изправям се. Правя маймуната. Правим маймунката. Хоп. Маймуната. После правиме страничния ритник в ляво и в дясно. И накрая завършваме с гущера. Това трябва да стане по отиване и връщане на дължина на вариант. Окей, показвам какво трябва да стане. Вие бавно с мене. Ако стъпките не са ви ясни, повтаряме ги още. Нямаме бърза работа, това не е лесно да знаете. Нормално да се затрудните. Сега, какво беше? Първото, заставам, търкувам се, подпъхам левия крак, помагам след да стана. И да съм тежестта на предния крак. Слагам ръцете. Хоп, долу. На другата страна. Прескачам, сгъвам крака и си лягам. Пак дигам десния. Хоп, десния крак. Изнасям се напред. Ръцете. Бутам краката. Идвам. Пак долу. Отскачам. Лягам. Първото, второто. От тука. Горе. На клека. Се набягаме. Правиме шут. Стоп. Шута. Стоп. Ритник хубав. Стоп. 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 Връщаме назад. Хоп. И съм долу. Третия вариант. Пак лягаме. Веднага. Дигам се нагоре. Ставам на клек. Айде лявата страна на друга. Изправям се. Завъртам. Дясната. И лягам. Почиваме 30 секунди и почваме пак. Това ни е реално затворения кръг, в който ние не спираме да се движиме. Трудно е да го направим без да има накъсвания в началото. Така че не се обезверявайте. Леко и ще стане. Лекичко. Всяко едно упражнение трябва да се научи добре. Особено прехода. Минавам назад малко, че не ми стига място на мене. Не ми стига място. Така. Пак почваме. Сега ще застана обаче срещу вас да ме видите какво правя. Срещу вас ще хода. Първото, което правим е първия вариант. Айде сега. Лягам. Хоп. Десен крак подпъхвам. Маркирам. Дигам. Хоп. Връщам обратно. Хоп. Лягам. Десния крак. Слагам ръцете. Повдигам. Крачка ниско долу на клек. Пак насам. Отскок. Сгъвам. Лягам. Нагоре. Хоп. Ставам на клек. Тук. Единия ритник. Горе. Ръката. Смяна. Горе. Ръката. Смяна. Горе. Ръката. Смяна. Връщаме назад. Хоп. Лягаме. Ставам пак. Засилвам. Ставам. Лявата страна. 1. Айде пак от другата страна. 2. От другата страна. 3. Връщам.
И лягам. Това не е флоу, който сме да направим за днес. Аз ще направя още една серия. Искам с мен да го направим всичко заедно. Вие спирате и тръгвате. Няма бърза работа. Супер, не е лесно. Аз изморявам доста, особено ако искам да го направя прецизно. Почиваме. 30 секунди и пак почваме. Цялото нещо от начало. Така. Вземете ваше 30 секунди също. Така. Почваме. Хайде да видим. Какво сме фанали сега? Лягам. Вдигам нагоре. Първам левия крак подпъхвам. Ставам. Маймуната. Скачам. Пак. Скачам. Подпъхвам. Лягам. Другия крак. Подпъхвам. Лягам. Хайде горе. Бам. Лягаме. Хоп. Хоп. И лягаме. Това беше, хора, днеска фристайл, който може да направим на Animal Flow, който ще направим и направихме. Сега искаме да направим лека почивка. Да разпуснеме на пръсти. Леко да отпуснеме долу краката. Почиваме. Лек стечен отдешаме долу в пръстите. Сега ги изпъваме. Седаме леко назад. Подигам леко таза нагоре. Идваме тука. 90-90. Леко надолу натискаме. Но, идеята е първо, второ и трето, като вариант, преди да ги слееме, като хореография, се научим хореография. Първата стъпка, втората, третата. И аз всичките по-отделно, айде да ги навържем. От другата страна. Задържаме. Пускаме лекичко. Говориме тук за абсолютно цялото тяло. Единствено, което не работи, може би е гърба. Но и то участва малко, но предимно всичко останало не е гърба. Само гърба куца. Това е цялата тренировка. Но затова имаме други упражнения. Айде да фанаме сега краката лекичко. Отпуснеме. Така. Айде сега на молица да застанеме. Тука, леко встрани да минеме. Отварям колената навънка. Лекичко долу. Айде центъра пак. Айде пак сега вдясно. Пускаме леко таза надолу. Това беше. Но, вижте, не е лесно, знам, предполагам, че ви е трудно да го направите, но не се отказвайте леко. Като стане, ще ви е много готино, ще се чувствате супер. Не забравяйте, че тези движения не са типични. Така че дайте си време, бъдете търпеливи и ще стане. Стъпка по стъпка правиме с мене, лекичко и ще успеем да го завършиме. Да стане гладък флоуа, без да имаме никакви грижи. Супер и до нови срещи. Чао!